Добро утро, ден 3 сме, 9 часа станах, оправих се, хапнах, сега се обличам и чакам да дойдат да ме вземат. Дойдохме на първата локация, Cave Beach. Това преведено на български е пещерен плаж. Си мислихме, че можеш така да влезеш в скалите, нали? Е много високо, височината е много голяма и което не може да излезеш, ако влезеш после не знаем как не може да излезеш. Обаче сега ще ви покажа за какво става въпрос. Просто се разкарахме от един дори къде да видим какво е и то е едно и също. Между другото вчера не можахме да идем на плаж, затова днес отиваме сега на плаж. Сега вървим към плажа. Плажа май е по-далечко. Предполагам 15-20 минути ще ходим. Много коли има. Предполагам се, че ще е пълен плажа. Ама се води, той е един от най-красивите плажове. Тук Кайлуа Бич Парк се казва. Сигурно ще му сложа някаква снимка. Приятелите му дойдохме на плажа. Оставихме се, видите, тук е пълна лудница. Както може да видите. Ама плажа е много красив, обаче най-лошото е, че имаше знак за коли. Така че се надявам да не видим такова нещо. Чакаме още едно момче и момчелите да дойдат при нас. Ние сме 4 и направо се отправим към водата.